Доброто се посвети у нас в 8 сутринта. Първо тържествено заседание на новия парламент. То ще се проведе в историческата сграда на площад Народно събрание. По конституция заседанието ще открие най-възрастния народен представител сред депутатите. Това е Мика Зайкова от Има такъв народ. След това те ще положат клетва и ще определят новия председател на парламента. На тържественото заседание ще присъства президентът Румен Радев и вицепрезидентът Илияна Йотова. Държавният глава ще направи обръщение към народа и Народното събрание. По конституция правителството на Бойко Борисов трябва да подаде оставка на същото заседание, но ще продължи да работи до избор на нов редовен кабинет. Централната избирателна комисия подготвя анализ на изминалите избори, в който ще оцени и слабостите в изборния кодекс. Това казва в студиото на БНТ председателят на ЦИК Александър Андреев. Анализът ще прерасне в предложение за законодателни промени, с които ще бъдат запознати новите депутати. Те трябва да преценят дали да се съобразят с тях. Специално внимание ще бъде отделено на машинното гласуване, подчерта Андреев. Трябваше да бъдат обобщени данните в един протокол заедно с хартиеното гласуване и това де-факто води до необходимост. А сега, веднага към парламента, нека чуем изказването на Татяна Дончева. Иво, ела. Госпожо Петкова, какво трябва да свърши този парламент според вас? Какво е най-важното, което трябва да се свърши и какво мислите за това, че в старата сграда ще се свърши? Знаете, че няма голям наплив у българското общество да излъчва юристи и парламентаристи, а пък има някои места, където е хубаво да са все пак запознати с правилници, с такива работи, с законодателство. Надявам се, ако парламента одобри моята номинация, да се опитам да допринеса с нещо за малко възстановяване на престижа на парламента. Все пак, този парламент е имало големи образци на парламентаризъм. Даже по наше време да споменем днес в откриването на Народното събрание такива хора като академик Благовест Сендов, като Йордан Соколов, като Любо Корнезов, които смятам, че не само не достигаме, ами сме доста далеч от тях. И силно се надявам колегите, след като изсърбаха този нисък рейтинг и това обществено презрение, да разберат, че не е въпроса само дали имаш мнозинство да те излъчи за някакъв началник, защото стола не започва да мисли вместо теб, а да си мислим за тия, които вече си отидоха, да не пропусна Светослав Лучников, които наистина сложиха други летви и други стандарти. Хубаво да си припомним. Сега тия 12 години наистина бяха една парламентарна вакханалия. Ма надявам се. Чухте Татяна Дончева специално за БНТ пред входа на Народното събрание. А след минути започва и специалното студио на Българската национална телевизия в предаването 45-я парламент «Формулата на властта». Ще ви покажем цялата тържествена церемония по откриването и клетвата на новите депутати. Очаквайте интересни анализи и коментари от нашите гости в студиото. Водещи са Христина Христова и Поли Златарева. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас, излекуваните отново са повече от новозаразените за последните 24 часа. Малко над 2500 са новите случаи, или това са 17% от направените над 15 000 теста. Излекувани са повече от 3600 души. В болници с COVID-19 се лекуват 9685 пациенти. От тях 807 са в интензивни отделения. 125 души са починали. Ваксинираните през последното денонощие са 14 882, с което общият им брой надхвърли 605 000. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение.